Днес съм на гости на прекрасната Дони Василева и нейната рубрика «Красиви отвън и отвътре». Здравей, Дони! Здравей! Изключително любопитна ситуация. Аз съм си на моето място, но съм в ролята на гост. Благодаря ти. Точно така. Реших да те поканя в моето предаване, идвайки на твоя сет. Но така е в живота. Днес искам да си говорим с теб на една тема. Ти си факир в правенето на домашни маски. Искам да си поговорим за бременността, защото много майки забременяването не са наясно всъщност, че през кожата много от елементите преминават в кръвообращението и всъщност ние трябва да се пазим от много неща, които се съдържат в нормалната козметика на пазара. Аз ще го кажа така, мили бременни момичета. Бъдете много внимателни с това с какво избирате да поддържате кожата си, било на коремчето, най-вече на коремчето, дори на лицето, дори продуктите за лице по време на бременност е хубаво да подбирате много внимателно, защото те са от изключително значение, както ти каза преди малко, през кожата, която е най-големият орган в нашето тяло, влиза, отива и също така се отразява и на плода. Да, молекулите са мънички, те преминават в кръвообращението, там при бебето и някои от съставките в козметиката наистина могат да бъдат много-много опасни. Затова днес съм при теб, за да си поговорим как да се грижим с домашни неща, които всяка една от нас има в хладилника, в шкафовете и така нататък. Градината, които живеят на село, точно така. И честите така проблеми на всяка бременна. Или прекалено много омазняване, или прекалено много изсушаване и страх от стрии, главно по коремчето, дупето, краката и така нататък. Нека да започнем от някъде. Ти кажи откъде да започнем. Аз сега бих започнала с препоръките при избор на козметика от магазина. Страхотно. Когато избирате, разбира се, в момента в магазинната мрежа е пълно с продукти за бебета, продукти за бременни, продукти за специално замазане на корема, против стрии, против това, против онова, които обаче аз като производител ще ви кажа, че отзад, когато отидете на опаковката и прочетете, защото, пак казвам, бъдете изключително внимателни, защото носите отговорност и за себе си, и за плода. О, да. Внимателно четете на опаковката съдържанието и ако нещо от изписаното не ви е ясно, първо намерете информация, прочетете и чак тогава. Това, че пише отпред на етикета, това се опитвам да ви кажа, за бременни не означава, че е абсолютно безвреден продукта. Четете опаковките. До тук с продуктите. Ако изберете от магазина, четете. Ако ли не, обаче, аз ще ви дам примера с моите три бременности. Ето. Аз съм родила три деца, едно след друго, за три последователни години. Нямам нито една стрия или имам остатъци от победрата някъде останали, но те са още в пубертета, като наедряваме момичетата. Да. Още тогава проспънах, може би, кожата прекомерно. Тоест, те не са плод на бременността, защото по време на моята бременност аз се мажех изключително много, изключително обилно с свинска маса. Свинска маса. Точно страхотен така. Сега ще изненадам всички. Започвам обаче с обяснението с много важната подробност, че моята първа бременност е през далечната 1988 година. По това време няма никакви продукти за тяло, дори не бяхме чували, че съществуват. Всичко, с което се мажихме, всичко, което правихме, беше от шкафа и от хладилника, с домашни неща. И тъй като дори бебетата, като ги раждахме тогава, разбира се, по съвет на бабите и майките ни, също ги мажихме с свинска маса. Разбира се, аз самата майка ми точно това е споделяла за нас, че не е имало такива кремчета. Преварена специално свинска маса, не просто сега отивате в магазина, трябва да я сварите, да я сложите, да заври, да я охладите, както, например, се прави маслото ги, което е, за всички говорят за него. Същото нещо го прави свинската маса. Повярвайте ми, нашата кожа, тук на нашата географска ширина, се влияе страхотно. И ако се колебаете с какво да се намажете, ето ви вариант едно. Втория вариант е, аз наскоро говорих в
моето предаване, както и в каналите ми, за рециновото масло, което е един абсолютен еликсир. Много хубаво. Рециновото масло е толкова уникален продукт, то е напълно безвреден продукт. Можете да мажете и деца, да го давате на деца също така, когато имат проблеми с стомахчето. Можете да го приемате отвътре, може да мажете всичко отвън. Така че, мили бременни момичета, можете спокойно да забъркате рециново масло с някакво друго, да речем с малко зехтин, да ги смесите, ако са две масла, малко на водна баня да се съединят и мажете обилно коремчето, няма да имате стрии. Абсолютно. Аз мажа и кокосово масло. Точно така, и кокосово масло. Към тези двете, които казахме, добавете и кокосово. Да. Сложете го на водна баня всичкото това. Нека да се сгреят и да се съединят трите масла. И мажете обилно с тях. Няма да имате абсолютно никакви проблеми. Страхотно. Дай сега съвет за кожата на лицето, ако тя прекалено много се изсуши. Какво да правим? Докато сте бременни, отново препоръчвам пак рециновото масло. Докато сте бременни. Така. Нали, за нормални, за жените с сухи кожи има много маски, които съм показвала, но за бременните смело правете отново маската с рециново масло. Да речем, забъркайте я с... Има много, много, много най-различни варианти. Например, жълтък с рециново масло само да забъркате, напълно достатъчно, за да мажете, да поддържате кожата. Какво ще кажем за мазната кожа тогава? За мазната кожа ще кажем обратно. Нещо, което изсушава и отново е безвредно и отново смело ви го препоръчвам. Това е хумата. Един друг продукт, натурален, естествен, който е изключително полезен, особено за мазните кожи. Изберете си хума според типа на вашата кожа, защото има червена, зелена и така нататък, да не изброявам. На опаковките обикновено пише за какво се препоръчва. Вземате две лъжици кисело мляко, добавяте хума, докато стане на каша, мажете, това е всичко. Важно ли е хумата да не се изсушава, да става твърда? Много е важно. Винаги, когато показвам маски с хума, аз казвам, желателно е, препоръчително е да пиете вода по времето, в което стоите с маската, да хидратирате обилно, буквално вземате една такава чаша и я изпивате наведнъж и стоите с маската, за да хидратирате отвътре, защото хумата изтегли влагата. Красиви отвън и отвътре. Точно така. А какво ще кажем пък за мазната коса? Защото много майки просто им се омазнява самия скалп, въпреки че краищата са им сухички, самия скалп се омазнява много бързо. Отново хума. Отново хума. Отново хума, отново кисело мляко, отново същите пак чисти, абсолютно гарантирано натурални продукти. Може хума с розова вода. Е много хубаво за косата също така. А сега ще те попитам, аз правя една маска вкъщи, която съм си измислила сама. Ти ще ми кажеш дали правя правилно нещо или бъркам. Слагам едно цяло яйце, слагам кисело мляко, сода, бикарбонат и след това изтисквам малко лимон, една супена лъжица лимон и то става като пяна. То бухва, да. То бухва. Защото и тази... лимона и содата правят реакция. Точно така. Да. И тази маска кара косата ми... така, да блести. Разрежда къпанията, не я къпа на 2 дни, а я къпа на 3 дни. И блести. И блести, наистина. Чудесна ти е маската, продължавай да си я правиш. Супер, много ти благодаря. Да. За финал, моля те, кажи ми къде нашите зрители могат да потърсят повече информация. Аз знам, че ти имаш канали, в които показваш различни маски с точни пропорции, с точни съставки, така че дамите могат да си намерят там каквото пожелаят, наистина. Всички дами, независимо дали сте бременни, дали сте току-що родили, дали сте млади момичета, дали сте на моята възраст или още по-възрастни, имам препоръки за всички вас в моите канали, в YouTube, в Instagram, в Facebook, в TikTok, абсолютно навсякъде съм, просто пишете Дони Василева и виждате. И намирате маски от бебе до баба. За всичко.
Точно така. Много. За пети, за лакти, за зъби. И за ръце. За не трябва да забравяме ръцете. И за ръце. Те ефтини, дават, лесни, да. Бързи и ефикасни, домашни. Много, много ти благодаря, Дони. Желая ти успех. Аз ти желая лека бременност. Малко остава до края. Още малко, и, да. Хидратирай, мажи, грижи се, защото имаш фантастична кожа. Благодаря ти много.